Здравейте, приятели! Днес съм решила да направя клипче с празни опаковки. И преди исках да направя такова клипче, но обаче не можах да го кача и сега ще снимам отново. Надявам се този път да стане. Това са най-новите ми празни опаковки, които имам. И ще започна направо с продуктите за коса, като ще започна с първия шампуан, който съм изкабила. Той е на Nivea. Води се за шампуан за частично увредена, изтощена или третирана коса. Той е в огромна разфасовка от 400 мл. Може да видите колко малко по-голямо от ръката ми. Доста е голям като цяло, доста време го изхъбявах, но аз имам къща на морето и то ми е оттам, така че не съм хабила кой знае колко много, защото беше наполовина изхабен и там го доизхабих и си взех празната опаковка. Да ви кажа честно, не е нищо особено, като цяло е хубав, но не бих си го купила отново заради аромата. Просто не ми допадна мен такъв аромат. Доста ми е силен. На шампуана ми е по-силен, аз не обичам такива аромати, обичам по-така приятно миришещи и не бих си го купила отново, така че му давам средна работа. Продължаваме с другия шампуан, който пък ми хареса много. Той е на Garnier от серията Ultra Dux. Той се води с камелия и арган, мисля, че. Много ми хареса като аромат, много приятно мирише. Да, аромата много ми допадна. Използвала съм 3 от тази серия, но най-много ми харесва тази. Харесва ми, много приятно мирише, добре пени шампуана. Не я накъсва косата, измива добре, чувствам я мека, не я прави много обемна, води се за суха коса. Моята не е точно суха, но просто да, взех си го в него и ми хареса като цяло, бих си го купила отново, давам му палец нагоре. Така, продължаваме с единствения балсам за коса, който имам. Той е на Арома и е с бадем и мляко. Като аромат просто е уникален. Той е от 400 мл. Пак е огромна разфасовка и пак на морето го харчих. Огромна разфасовка и уникално мирише. Със силно бих си го купила отново, защото мирише просто уникално. Много добре се справя, запазва аромата на косата. Много я омекотява, не я накъсва и съм много доволна от него. Препоръчвам ви го на 100% и на него му давам палец нагоре. Така. Продължаваме с една маска за коса, която я харчих тук вкъщи. Не се вижда, ще я сложа на нещо, за да може да я видите. Така, мисля, че сега, да. Тя е на Lineabil и е за слаба коса, лишена от блясък. Мирише уникално. Като за биомарка е много ефтин продукта. 3,50 мисля, че струваше. Много време го харчих. Вътре имаше бляскави частици, които оставаха по косата. И това ми допадна много. Много ми хареса. И има още една, която е на Lineabil и искам и нея да пробвам. Така че сега няма маска за коса и ще си купа нея. Другата на Lineabil. Много хубава маска и ви я препоръчвам със сигурност. Така. Давам палец нагоре на маската. Продължаваме нататък с още едно нещо за коса. Тоест, те са няколко. Да, сега ще започна с това. Това е. Не ми трябва това. Това е сухия шампуан на Батист, който е фреш. Батист не тества върху животни, със сигурност, защото за да има знак за нетестване върху животни. Много ми харесва аромата на този продукт и ми харесва това, че не тестват, но за първи път използвам сух шампуан, използвах съм един друг път, но беше много отдавна и не мога да сета и не мога да ви кажа мнение за него. Не знам дали бих си го купила отново, защото не видях голяма разлика в косата ми, но аз я къпа често и принципно не ми трябва сух шампуан, просто всички много го харесваха и затова си го купих, но не знам дали бих си го купила отново. Ще видя, така че му давам средна работа. Продължаваме нататък с още няколко продукта за коса, които много исках да подействат на моята коса, но не подействаха. Само да сложа и те 3 ли бяха? Така, мисля, че бяха 4, но се оказало, че са 3. Така, това са такива тонери и буи за коса, които са до 15 дни измивания или 3 дни измивания.
Нито едно от нещата не подейства. Моята коса е руса, тъмно русо. Ето мога да ви покажа. Кичур. Леко тъмно русо е. Исках много да ми стане сива косата. Много искам сива коса. Ето така трябва да се получи, но нищо не подейства. Тонера за коса. Абсолютно същата работа. Нищо не направи. Моята коса е такава. Средна работа е и нищо не направи. Също така и това нищо не направи и не бих си купила нито един продукт отново. Така че и на трите им давам палец надолу. Така. Мисля, че това е всичко, което имах за коса. Ако съм пропуснала нещо, ще го видя накрая. Продължаваме с продуктите за тяло. За тяло имам един душ гел, който съм изхабила. Той е на Балея от лимитираната им серия. Те са средна работа, принципно тези душ гелове, защото нито като аромат са много хубави, но нито като консистенция са толкова хубави. Аз обичам по-кремообразни, отколкото гелообразни. Аромата не се запазва много дълго и просто заради ароматите си ги купувам, защото са ефтини, не тестват Балея върху животни, не за друго. Харесва ми и си ги купувам принципно. В момента пак имам на Балея и ще си го скача с удоволствие. Този много ми харесва като аромат, но не бих си го купила отново, защото има много хубави аромати, които искам да пробвам. Средна работа ще му кажа. Така. Продължаваме с едно сапунче, което е на Palmolive. Сложила съм го в такъв пакет, защото аз не обичам такива сапуни, много цапат. Не знам, защо си го бях купила, просто го хвърлям. Продължаваме с същото продукти за тяло. Имам две самообработвачки на Жилет. Аз съм фенка на тези, които са на Venus, но в момента имам на Venus, но тогава имах на Жилет. Не бих си ги купила отново, защото обожавам Venus и си купувам постоянно на тях. Така. Продължаваме с едно, което е след слънце, такова, което ако ви стане червена кожа да се намажете, много добре справяше. Купих си го от Гърция, но със сигурност няма да си го купя отново, защото в Гърция си го бях взела от една аптека, която май затвори и не го бях виждала никъде другаде. Така че ако го видя някъде, ако вие сте го виждали някъде, просто ми пишете отдолу в коментарите. Много го обичам този продукт и много искам да си го купя, така че му давам палец нагоре със сигурност. Продължаваме нататък с един боди лосьон за тяло, който е на Victoria's Secret. Обожавам този боди лосьон, той ме реши уникално. За зимата е просто чудесен аромат, се запазва много дълго, много добре хидратира и това ми е любимия аромат на Victoria's Secret, но вече го няма и съм много разочарована, защото със сигурност ще си го взема пак, но просто го няма този аромат, а той абсолютно свърши. Има много малко в него, което е засъхнало и не мога да го използвам. Може да го видите. Абсолютно празно, има някакви малки такива. Може да видите. Абсолютно свършила. Това беше останалото в него. Няма нищо и съм много разочарована, че го няма вече, защото беше уникален. Продължаваме нататък. Мисля, че това беше всичко за тяло. Да, това беше всичко за тяло. Продължаваме с продуктите за лице. За лице имам един измивен гел, който пак е на Балея. Той се води май с водна лилия за всеки тип кожа. Много време го харчих. Продуктът е много хубав. Пише, че може и грим да се сваля с него, но не съм го използвала за това и не мога да ви кажа. Но като си измиете сутрин лицето е много приятно и бих си го купила отново, но по-нататък, защото много време го харчих, поне половин година, като го използвах доста често. В седмицата със сигурно го използвах поне по 3-4 пъти, но аромата просто вече не ми е толкова приятен и ще пробвам няколко други и тогава пак ще върна на него, защото е много хубав, давам палец нагоре. Така, продължаваме с едни мокри кръчки, които пак са на Балея. Както знаете, аз харесвам много Балея и имам доста продукти на Балея. Това са едни мокри кръчки за почистване на грим на Балея, които са с грейпфрут, се водят за... Мисля, че за нормална кожа се водиха. Отзаде го няма етикета, но мисля, че за нормална кожа се водиха. Каква да ви кажа за тях? Аз ги използвам за всичко вкъщи. Купувам си, защото мога да си ги използвам и когато ме мързи да си премахна грима, и когато да си чиста нещо, когато ми трябва мокра кърпа. Така че мултифункционално си ги използвам. За грим не са кой знае колко добри, но когато ме мързи наистина много да си сваля грима, ги използвам и тях. Продължаваме с два пакета тампони за грим. Може да кажете, добре, как се тази изхабиват два пакета с тампони за грим, но си изхабила мицеларна вода. Съжалявам, но просто използвам една мицеларна вода и едно мляко за лице, които са от 600 мл. И
постоянно ги сменям, така че не можа да изхъбва нито едното, нито другото, но сигурно друго клипче, което ще направя за празни опаковки, ще има. Любимите са ми тези двете, на Agива и на Cotton Sound. Обожавам ги, просто са уникални. Тези са защити на Cotton Sound, тези на Agива не са защити, но и двата пакета много ми харесват и със сигурност ще си ги купя пак. Така. Продължаваме нататък, давам палец нагоре на тези продукти. Така, продължаваме нататък. Имам няколко маски, които съм изхъбила, но няма да ви ги показвам, защото ще направя отделно клипче за маските за лице, които съм изхъбила и ще говоря за тях, така че тях няма да ви ги показвам. Продължаваме с едни клечки за уши, които са на Agива, съвсем нормални клечки за уши. Винаги си купувам на Agива и ще продължавам да си купувам на Agива. Продължаваме с декоративната козметика, която е доста малко, не е кой знае колко. Така, ще започна първо с ето това, което видяхте преди малко. То е на Gorgieos, не знам как се произнесе тази марка. Вътре бяха с кремчета малки, но свършиха. Има огледало и също така има такива лампички, които са на огледалото, но вече батерията съм свършила. Вътре имаше грим, но аз махнах гримовете, защото бяха китайски, бяха ужасни и си сложих вътре балсамите с устни, но вече си ги държа другаде и хвърлям тази кутийка, защото на нищо не прилича. Няма да си купа със сигурност отново тези гримчета, но кутийката е много готина. Яко, че е светлинки. Това е една китайска палитра, която беше от някакъв китайски магазин. Не съм използвала кой знае колко много и затова хвърлям, защото не ми трябва и не я използвам толкова много. Имам още една и ще си остава нея поне, за да мога да, ако нямам коректор, да си използвам тези от палитричката. Но просто не ми трябва две, затова тази я хвърлям. Така, имам един продукт за вече, който е на сестра ми, но все пак исках да ви го покажа. Това е на L'Oreal, този, който е молива. От тази страна е четка, от другия е молив. Сестра ми въобще не го хареса, защото беше много чупещ се молива. Когато си слагаше, се щупише и половината й беше щупен. И затова толкова бързо и беше свършил. Не би си го купил отново и не й хареса. Това е номер... Не знам дали имат номер... Сигурно... 102 е този номер. Един руж, който е на Sephora, от доста време го имам и се щупи, така че го хвърлям. Имам едно парфюмче на любимата ми марка. Това е любимия ми парфюм на Black Opium. Обожавам този парфюм и ще си го купя със сигурност за голям размер. Една очна линия бурканче. Тя е на нищо не прилича и не я използвам, така че я хвърлям. Имам един апликатор, който аз не използвам. И също така имам Lip Filler, който е на... само да погледна... Precious? Не знам. Не мога да ви прочета марката, но като цяло Perfect Lip Filler пише, но тук Perfect... Не мога да ви кажа. Но не ми хареса, нищо не правеше и го хвърлям. И да, това бяха всичките празни опаковки, които имам. Не са кой знае колко много, сега ще ви ги покажа. Ето ги, не са кой знае колко много, но са окей като цяло. И това беше всичко от мен за днес. Надявам се видеото да ви е харесало. Ако е така, не забравяйте да го харесате, да се абонирате за моя канал и също така да коментирате долу под клипчето каквото пожелаете. Чао от мен!